И здравейте, аз съм Венката и мисля за този епизод да разцикам малко Minecraft Skywars. Влизаме. Все още не съм си я купил игричката, но се надявам с времето да си я купя. И да, нов съм в геймърството, в ютубърството. Надявам се да станат нещата, но всичко с времето. Да. Айде, влизай. Добре, влязохме. Логваме се. И да, баща ми ме посети сега. Отиваме да играем. Все още нямам скин. Да. И нека да започваме. Ще видим на коя карта. Да, има на две карти, които има хора. Но аз мисля да вляза на тази с повечето хора в нея. Да, тя е някаква ледена карта. На която ледена карта мисля да взема кит блокчета. И когато ми се паднат други блокчета, директно да нападам мидъл. Това ми е тактиката, но мисля да използвам втората тактика, която е да си обира всички честове и тогава да тръгна натам. И отскоро в този сервер играя соло Skywars. По принцип с приятели играх Team Skywars, но така е, клиповете станаха соло Skywars. И да, по принцип е това. Ага, почнахме. Даже не се усетих кога почнахме. Вземем всичко. Почти всичко. Да сложим броните. Да ограбим този чест. Още тушки. Айрон. Панталонки. Сега да се наредя малко инвентара. И да, така ще е инвентара ми. Те мисля директно да тръгвам към мидъл. И да. Надявам се някой да не ме бутне. Защото това... О, някой има зад мен. Да. Този беше как. Този на 3 удара ме уби. Еми, какво такова. Ще изиграем още една-две играчки, иначе клипът ще стане много къс. Ще играем още. И да. Къде има хора? О, добре, това то е пълно, фул. Къде да влезем? Направо се чудя къде да влезем. Пичаги? Някой? Ще влезе ли? Тук. Overfall. Някой? О, добре. Влязоха още двама. 3 влязоха. Станахме 4. Мисля да се взема дървения кит. Но не. Ще вземем блокчета. Защото тук мидълът е на по-кратко място. И да. Ето е. И да. Стига с глупости. Нека да започнем. Остават 48 секунди. Има някакъв домен.
Сигурно ще ме ръшне. Или аз него, не знам. Но ще се опитаме да спечелим тази игра. Ще се опитам да спечеля. За първи път пред камера да спечеля Skywars ще е много добре. Остават още 20 секунди. И както ви казах, нов съм в геймърството. Още даже гледах клипа как нали да си оправя бандикама да се чувам. И да, снимам с бандикам. Почваме. И нали гледах клипове как все пак да се науча, нали. Оп, изпуснахме чест. Добре. Тук същото. Така. Там трябва да внимавам и някой да не ме ръшне. Защото иначе ще е много гадно, ако някой ме ръшне. Да си подредим малко инвентара. Да, казах ви, че някой ще ме ръшне. Нищо, правим още една. Вратка. Той скин е много як на YouTube. Да, той скин е много як. Така, къде ли ще влезем? Дем хора. И тук видях, че има един човек. Сетас. Някакъв мап Сетас. What the fuck? Нещо се бъгна и това и този човек дойде при мен. Макар че това е Soul Skywars. Той ми дойде направо като тим. Но нищо, случва се такива работи в сървърите. Сега ще изчакаме още 60 секунди. Много бавно става. Но така е. Не мисля да правя много дълъг този клип. За сега са 7 минути. Не мисля да го правя много дълъг, защото все пак още съм нов. Искам да научавам разни работи. И сигурно ще стигнем до 9-10 минути. След тази игра сигурно ще свършим. И да. Мисля това да не е последната игра за днес. И ако наистина ви харесват тези клипове на Skywars и искате да продължите с поредичката, харесайте този клип, оставете по един коментар и се абонирайте, ако може. Да събера по-бързо абоначета. Така, почваме. Къде са другите честове? Долу. Да. Тук добре, тук долу горе. Всъщност няма толкова късмет. Така. Това така. Това така. И да. Общо дето ще сме така. Дали да ръшна мидъла? Да. Ръшна мидъл. По-точно първо не главния мидъл ръшваме. То тук няма чест. Да, много ясно. Тук има директно построен път. Добре. Така, първи сме на мидъл. Тук е толкова тъмно, не виждам честове. Ето един чест. Добре, тук не толкова лош късмет, но и не толкова добър. Така. Има фул айрон там, човек. Не знам дали ще се справя. Тук има някакъв. Да, нямам левели, много ясно. Всички са ме заоградили. Лошото е, че нямам ендер перли. Вече. Т.е. да чукнем. Никой не го чукна. Като такова. Сега сигурно ще ни бутнат. Не, няма никой. Но тук има някакви, които не искам да ме притесняват. И там.